3 дни. Цели 3 дни Луната ще е във Водолей. На 28 тя ще е все още нарастваща, на 29 идва пълнолунието във Водолей и на 30 ще започне да намалява. Съответно, енергията определено няма да е една и съща през тези 3 дни. Всяка от тях определено ще удари различно. Водолеят сам по себе си не е нито сантиментален, нито мек. Но той може да бъде рязък, буден и по-скоро е тук да ти покаже истината, отколкото да я обяснява. На 28 юли, когато Луната влиза във Водолей, температурата определено може да се усеща малко по-ниска от очаквано. Точно преди пълнолунието напрежението се вдига и лесно можеш да се активираш от чужд тон, от чужда дума, от чужда реакция или просто от усещането, че нещо вече те дразни много повече от обикновено. И тук не е моментът да се хвърляш в спорове. По-скоро е по-удачно да наблюдаваш какво отключва желанието за такива и защо. На 29-ти идва пълнолунието в Водолей. И тук вече имаме съвсем различна енергия. Това е ден, който ясно ще извади на повърхността неща, особено онези, които сте държали вътре, дълбоко, заключени, затворени, които са ви пречили да се порадвате на вътрешния мир и собствената си тишина. Това пълнолуние няма да дойде да ни поглези или да бъде мирно. Някой да не би да очаквал нещо подобно. Той идва по-скоро за да покаже къде сте се пренатегнали повече, къде сте раздали повече от себе си и най-вече е време да се върнете към собствената си посока. И да, отделно видео с тест практика за пълнолунието във Водолей ще има. Защото точно такъв момент иска по-целенасочено енергийно освобождаване. И калибриране, естествено. И тук вече идва следващия момент на 30 юли, когато Луната е в намаляващата си фаза отново във Водолей. И може би тук идва най-полезната част. Време е да разхлабите юздите малко, да си отдъхнете, да се освободите от целия емоционален. И след цялата тази вълна, която пълнолунието във Водолей е повдигнала от целия той overthinking, spiraling, whatever it is, просто той е тук, за да ти покаже, че не е нужно да държиш, да стискаш всичко в ръцете си. Това е ден, за да изпуснеш драмата, да се върнеш към себе си и да си дадеш пространство, за да се успокоиш, без да изпитваш вина. Водолеят в намаляващата луна не те натиска за реакция. Той настоява да се дадеш пространство, за да видиш нещата по-ясно. Ако ти е харесало това видео, сподели го с приятел и ме последвай за още.